Ето ни готовите десертчета и сега пробваме. Идеални са. Днес ще си правим шоколадов десерт Bounty с кокосови стърготини. Тук сме сложили кокосова сметана 400 мл, една консерва, 3 лъжици мед, големи, едно цяло пакетче кокосови стърготини и кокосово брашно около 3-4 лъжици супени до постигане на ето тази консистенция. И сега направо си го изливаме в формичката и ще го сложим в фризера поне за няколко часа или желателно е за една нощ. Така хубаво си го разтиваме. И ето като си го излеете в една формичка, вече е готово за фризера. Така разтапяме шоколадчето, черен шоколад, сложих 3 шоколада, малко кокосово масло и сега на водна баня ги разтапяме. Ето така ни изглежда замразеното блокче кокос и сега го нарязваме на парченца. И сега остава да го оваляме в шоколад. Ето така овалваме в шоколадчето и направо го слагаме в... Оп. Ето това е следващото. Всякъде шоколадче да има. Ето така ни изглежда шоколадчетата. Сега ще ги сложим в хладилника да стегнат малко за половин-един час и са готови. Ето ни готовите десертчета и сега пробваме. Идеални са. Много добре. Ако обичате Bounty, вече може да си направите домашно. Хрупкаво отвънка и меко отвътре.